Здравейте, YouTube! Това клипче може да не е нещо кой знае какво, но го правя с цел да ви информирам за реалната температура на въздуха отвънка и вкъщи колко градуса е, и влажността на въздуха отвън, и вкъщи влажността на въздуха. Друго, луната каква ще е и налягането на въздуха. Така, показвам. Това е метеостанция Хама, да знаете. Его. Както виждате, лягането е 973 хектопаскала в момента. Отвънка е 20,5 градуса, 21% влажност. Вкъщи 19,4 градуса, 47% влажност. Плюс той хора да ви кажа, това е за Казанлък. Градът на Рости. Както е, клипа не е кой знае какво. Ако ви хареса, все пак можете да оставите един палец. И ще се видим в петък с класация.